Има вече пари. Пари? Пари, и аз съм се горил така жестоко с една бургия. Бързах да извала. Ток имаме ли? Нямаме ток. Къде си ти, бе? Кога е това, бе? Брат му на този винт. Няма, бе, къде съм? Като работиш дъбо и бъчи употребявани, без да пиеш, леко се напиваш. В следващия епизод с моят приятел Ело ще ви покажем как да си направите една етажерка и една масичка за антрето.